Тази вечер в емисията Вести ще видите. Полицаи иззеха незаконни цигари и оръжие в Дупнишкото село Крайници. ВИК Дупни се продължава кампанията по спирането на водата към некоректните абонати. Общински съвет Сапарева Баня ще тегли кредит за подземен резервуар за минерална вода. Добър вечер, дами и господа. Вие гледате телевизия Запад и емисията Вести от студиото в Дупница. Следват по-важните теми и събития до този час от днешния ден от Дупница и региона. И тази година ВИК Дупница продължава с кампанията по спиране на водоподаването на некоректните платци. В момента се изпращат уведомителни писма към домакинствата, чието размер на задълженията е по-голям, обясниха от ръководството на водния оператор в Дупница. И това лято ВИК ще започне кампания по спиране на водата на некоректните платци в община Дупница. Има домакинства в града и селата, които не са плащали месечните сметки за вода в продължение на няколко години. Сред длъжниците има с по-малки суми, които също се предупреждават, че имат задължения и в случай, че откажат да платят сметките, отново ще се прибегне до прекъсване на водата. Статистиката показва, че има некоректни абонати, на които веднъж е спирана водата, след което отново са се включвали незаконно към ВИК мрежата. Справката на водния оператор показва още, че някои от некоректните платци не са заплащали сметките си за вода от близо 10 години, като задълженията възлизат по няколко хиляди лева. От ръководството на ВИК Дупница обясниха, че кампанията по принудителното спиране на водата на некоректните платци дава добър резултат. Обикновено при такива ситуации хората прибягват до своевременно погасяване на задълженията или се договарят за разсрочено плащане. Към новините от полицията, незаконно оръжие и цигари иззеха служители на полицията в Дупница. Те са открити в къща в село Крайници и по случай образувана преписка в полицейското управление. При полицейска акция в Дупнишкото село Крайници служители на полицията са открили незаконно оръжие и незаконни цигари. В къщи и склад на хранителен магазин в селото служителите на реда са намерили две въздушни пушки, които не били регистрирани в полицията, два боеприпаса и 300 къса цигари без български акцизен бандерол. По случай образувано досъдебно производство, уведомена и прокуратурата в Дупница. За притежание и разпространение на акцизни стоки без бандерол, закона предвижда лишаване от свобода от 1 до 6 години, както и парична глоба до 10-кратния размер на пазарната цена на продаваните стоки и лишаване от упражняване на дейност или професия. Глобите за нерегистрираните газови и пневматични оръжия са от 500 до 2000 лева. След закупуване на такъв вид оръжие, съгласно закона, трябва да бъде уведомен писмено началника на полицейското управление. Това трябва да стане в 14-дневен срок след закупуването им. В противен случай се съставят актове за установени административни нарушения. Ако дадено лице дари, продаде или замени газовото си оръжие, е длъжно в 7-дневен срок също да уведоми началника на полицейското управление. Към останалите теми в емисията, след оставките в Общински съвет Дупница, Общинската избирателна комисия в Дупница обяви за избрани новите двама общински съветници от ЕНП. Това са Любомир Георгиев и Асен Низамов. Те ще заемат освободените от доктор Крум Бонев и доктор Кирил Кирилов места в Общински съвет Дупница. Съгласно справка за класиране според преференциите, Любомир Георгиев влиза на мястото на доктор Кирилов, а Асен Низамов на мястото на доктор Бонев. Очакват се новите съветници да положат клетва на септеврийската сесия след лятната ваканция на местния парламент в Дупница. Община Сапарева Баня ще тегли кредит за дофинансирането на проекта за подземен резервуар за минерална вода. Размерът на общинския дълг ще бъде до 400 000 лева. Решението трябва да бъде гласувано на заседание на Общински съвет. Поемане на краткосрочен общински дълг в размер до 400 000 лева ще гласува Общински съвет Сапарева Баня на заседание следващата седмица. Общинският заем е за дофинансирането на проекта за подземен резервуар за минерална вода. Община Сапарева Баня има осигурено частично финансиране от Националния доверителен екофонд, целящо изграждането на подземния резервуар, чиято цел е равномерно подаване на минерална вода до ползвателите, както и точно отчитане на ползваните от тях количества. Общината трябва да осигури
финансиране в размер на 50% от разходите по проекта, което може да стане с поемането на краткосрочния дълг от финансова институция. Размера, срока за погасяване, както и месечните погасителни вноски са съобразени с финансовите възможности на община Сапарева баня за обслужване на дълга, пише в докладната записка, входирана от кмета. Срока за погасяване е до 48 месеца, считано от датата на подписване на договора за кредит, но не по-късно от 31 декември 2022 година, с възможност за предсрочно погасяване изцяло или на части без такса за това. Погасяването ще бъде от собствените приходи на общината. Максималният лихвен процент по кредита е до 4%. Процедурата по избор на изпълнител за изграждането на резервоара за минерална вода е на финален етап. Две фирми с оферти участват в нея на базата на пряко договаряне, а конкурсната комисия трябва да излезне с решение за спечелилия участник съвсем скоро. Изграждането на подземния резервоар е включено в инвестиционната програма капиталови разходи в бюджета на община Сапарева баня за тази година. Общински съвет Сапарева баня заседава следващия вторник на 31 юли. В проекта на дневния ред са залегнали 16 точки. Заседанието е от 10 часа и 15 минути в сградата на общината. Общински съвет Сапарева баня се събира за последно заседание преди лятната ваканция в последния ден от месеца. Проектът на дневния ред за сесията на 31 юли включва 16 точки. На това заседание трябва да бъде приета тарифа за таксите за водовземане от минерална вода на територията на община Сапарева баня. Докладната бе публикувана за обществено обсъждане на интернет страницата на общината в края на месец май. Предлагания проект на тарифата предвижда цена от 1 лев и 50 за кубичен метър за лечебни цели в специализирани болници за лечение и рехабилитация. Същата такса е предвидена и за спорт за отдих, хигиенни нужди и водоползване за профилактика. За спорт, отдих, отопление и хигиенни нужди в учебни заведения, както и за всички други цели, заложена цена отново е 1 лев и 50 стотинки. За водовземане с цистерни от посочено място, размера на таксата според докладната е 4 лева. Последната дума обаче имат общинските съветници. Те ще трябва да гласуват и приемането на отчета за изпълнението на бюджета за 2017 година на община Сапарева баня. Друга точка от дневния ред е приемането на отчета за дейността на Общинския съвет и неговите комисии за периода от януари до юни тази година. С няколко докладни записки, входирани от кмета, ще се иска съгласието на местният парламент общината да кандидатства за безвъзмездна финансова помощ по програмата за развитие на селските райони. Две от предложенията са по подмерки за предотвратяване и възстановяване на щети по горите от горски пожари, природни бедствия и катастрофични събития, а другото предложение за инвестиции в технологии за лесовъдство и в преработката, мобилизирането и търговията на горски продукти. Силният вятър през последните няколко дни едва не събори кръста на черквата в дупнишкото село Дяково. Черквата няма пари за ремонт на купола и камбанарията, затова се разчита на хора и фирми с възможности, това заяви клисария на храма Соня Кралева. От няколко дни има опасност да падне кръста от купола на черквата Рождество на Пресвета Богородица в дупнишкото село Дяково. Разпятието, изработено от ковано желязо, е поставено преди 89 години и до сега не е правен ремонт на конструкцията на камбанарията, която е в окаяно състояние. При по-силен вятър кръста може да падне от покрива и някой да го открадне. Такива са притесненията на клисаря на черквата Соня Кралева, която търси съдействието на заможни хора и фирми, които да направят едно добро дело и да оправят рушащия се купол. Мисля, че преди 3-4 дни от силната буря, предполагам, и би трябвало да вземеме да се оправи. Кой ви се обади за кръста? Тук една съседка Елена Зароба ми каза да дойде да проверя, защото има вероятност да е паднал кръста. А преди това имаше силни ветрове и силни бури. Аз дойдох и видях, че той действително се е наклонил и има опасност да падне. Затова искам да помоля, нали, хора, които имат възможност, средства, да дойдат и да го оправиме. Защото има вероятност да падне или някой да го открадне или да направи по-голямо поражение. И затова ви помолих да дойдете да го снимаме и да гледаме по някакъв начин да го възстановиме. След като черквата няма дарения, нямаме дарителска сметка, ако може някой нека дойде на место. Пари не искаме, поне да помогне с работа и с материал. Това искам от хора, които имат възможност и могат да помогнат. Според местните жители, ако се стигне до там кръста да падне от покрива на черквата,
Това може да бъде знак за лоша поличба. Черквата няма достатъчно средства за ремонт на купола, затова в малките населени места, където финансовата възможност е ограничена, се разчита на заможни хора, за да може да бъдат запазени и културните ценности, духа и любовта на хората към вярата и религията. Да има хора, които да се отзубат, ще им бъда много благодарна. Защото, нали, пак казвам, че самата черква няма дарения. То няма хора в селото. Ако има хора с възможности, имат интерес и желание да заповядат, да се обадат, ще дойдат, ще погледнат. Не пари, просто материали да дадат и да го направят. Черквата е построена в 29-та година, де-факто 89 години как е построена. И мисля, че от тази сега от тази година е така наклонен кръста и това е може би от една седмица. Така. Иначе до сега правен ли е ремонт на този купол, дето се намира кръста? Значи ремонт не е правен на купола, е правено на покрива, където са сменени циглените и няма теч. Но купола не е правен. Мисля, че то си личи, че с години не е правен този купол. Има вероятност да се направи, но в смисъл, че явно средства не достига, защото няма от никъде дарения. Към новините за образование в емисията. Готови са резултатите от третия етап на класирането за училища с прием в 8-ми клас. От 27 до 30 юли 2018 година класираните ученици могат да се запишат в училището, в което са приети. Следващата седмица ще стане ясно дали ще има закрити паралелки. Резултатите от третия етап на класирането за неспециализираните училища с прием в 8-ми клас вече могат да се проверят. Списъци по входящ номер с класираните и некласираните седмокласници са обявени в училището Гнездо в Дупница, основно училище Христаки Павлович. От 27 до 30 юли учениците, класирани на третия етап на класиране за прием в 8-ми клас, могат да се запишат в училището, в което са приети. На 2 август ще бъдат обявени и незаетите места. Тогава ще стане ясно има ли закрити паралелки в училищата в района или не. В срок до 11 септември ще се извършва попълване на незаетите места след третия етап на класиране и записване по график, определен от директора на съответното училище с прием след 7-ми клас. За незаетите места след третия етап на класиране могат да кандидатстват ученици, отговарящи на изискванията за участие в приема. Учениците подават в избраното от тях училище заявление до директора и необходимите документи. След втория етап на класиране 58 бяха незаетите места в гимназиите в Дупница, 24 в Бобов дол и само 4 в Сапарева баня. Приходите от нощувки в област Кюстендил са повече в сравнение с миналата година. Това показват данните на Националния статистически институт. Регистрирано е увеличение на приходите както от чужди граждани, така и от български граждани. През май тази година в област Кюстендил са функционирали 78 места за настаняване с над 10 легла, от които 36 са хотели и 42 други места за краткосрочно настаняване. В сравнение с същия период на миналата година, общият брой на местата за настаняване се увеличава с 25,8%, а на леглата в тях с 11,3%. Броят на нощувките, регистрирани през май 2018 година, е 11563, или с 14,9 повече в сравнение с същия период на 2017 година. Над 79% от реализираните нощувки в областта са тези от български граждани. Най-много чужденци, посетили област Кюстендил през май 2018 година, са граждани на Македония – 18,1%, Китай – 9,9%, Нидерландия – 7%, Тайван – 6,7%, Германия – 6,5%, Италия – с 5,9%, Гърция – с 5,6% и Испания – 4,5%. Общата заетост на леглата в местата за настаняване в областта е 13,2%, като спрямо май 2017 година се увеличава с 0,6% пункта. В хотелите общата заетост на леглата е 16,5%, в другите места за краткосрочно настаняване 8,7%. Приходите от нощувки в област Кюстендил през май 2018 година достигат 415 000 лева, или с 15,4% повече в сравнение с май на 2017 година. Регистрирано е увеличение на приходите както от чужди граждани, така и от български граждани. И в края на емисията следва да разберем какво ще бъде времето утре и в следващите няколко дни.
В петък ще има променлива облачност. Около и след обяд ще се развива купеста и купеста от дъждовна облачност и на много места ще завали дъжд, придружен от грамотевици. Ще духа слаб до умерен вятър от север-северо-запад. Минималните температури ще са между 16 и 21 градуса, а максималните между 24 и 29 градуса. През следващите 3 дни преди обяд ще преобладава слънчево време. След обяд отново ще се заоблачи и на много места ще завали дъжд, придружен от грамотевици. Ще духа слаб вятър от север-северо-запад. Максималните температури ще са между 26 и 31 градуса. Такива бяха по-интересните събития днес от Дупница и региона. Още новини може да намерите на нашия сайт tvzapad.csw.bg. От дежурният екип приятна и спокойна вечер!